Здравейте и нещо ще покажем подобрен дек. Да, започваме с синьо чудовището. Сигурно някъде чуят защо винаги започвам с Scrap Dragon. Може би, защото е моята любима карта от Scrap тестето, не любата и не хубавата, разбира се. И ми любимият това винаги се слагам не отпред, когато да започвам да анбоксвам нещо или така, просто за декор. И започваме с синьо чудовището на Scrap Dragon, Fireblade Unicorn, Sculpting Dragon. Има някъде човече като Scrap Archwind, Fireblade Leviathan, Fireblade Dragon, още един Scrap Dragon, още една Flat-Up, още един Scrap, още един Scrap Dragon. Това бяха синхротата. Нека да минем към фюжените. И именно за което беше нощта, което Beast Hercules, Beast Gizaras, Beast Gaionias, Beast Hercules още веднъж, още един Gizaras. Това бяха фюжените. Дали малко по-малко фюжени бяха. Сега да къпсай към челни карти, които се чуете защо, може би съм си ги сложил. Ами, завръх се ги, защото малко Synchro Fusion е достатъчно хубава комбинация, а и номерата могат да бъдат унищожени. Доколкото знам, могат да бъдат само челни карти и затова ги събирам. Та нека започваме. Номер 105, номер 43, номер 106, Бучинки Матерасо, номер C105, още номер 103. Така, това бяха. Сега пендулимите, да са същите. Shadow Zephyr Saber, Shadow Zephyr Core, Shadow Zephyr Nago. След същите си пендулимите, няма нови, защото няма откъде да ги взема. Сега към чудовищата. Нямам някои подобрили. Сложил съм някои батлинг боксери, както и други чудовища. И сега на картата мотите си е хубава, всяка не е оригинална, но както знаете, ако някой от вас знаете, ще има турнир, който Team KV, нали, ще го направят този турнир по тяхна идея, ще го направят и който иска се записва, аз само казвам, ако иска някой от моите фенове да се запише, няма проблем, аз ще му кажа да гледа клипа на Team KV. Там по скайпа ще се уредим, нали. Някой иска да играе. Също така скоро сме да си купувам слушалки, за да може да играем по скайпа, защото лаптопа ми не е точно от най-хубавите и от време на време засича и така се получават гадно нещата. Това бяха всички чудовища, които са си доста. И не знам, ако някой иска да играем, да се запише долу, да гледа клипа на Team KMV, аз нали ще го включа в дискусията, ако иска да гледа, разбира се, ако иска да гледа. И също време там ще започнем да играем. Малко се внесох, та ще ви показвам след малко поговори с други неща. Стараха магическите карти капани. Магическите са From Power Casting, Jackpot 7, Rank Up Magic's Balance Force, в жалост няма печаче. Но има отзад, и отзад също няма Konami, така че тази карта се бори за фейк, но доста хубаво. Rank Up Magic Revolutions Force, Furibon Tome, още един Furibon Tome, Cassis Shift, Water Beast, Archwind Shield на 2 пъти. Да. Centrifugal Field, Summon Breaker, The Strongest Shield и Xyz Revenge. Сега картите капани. Purchase, Xyz Block, Xyz Universe, Jot Counter, Water Beast Chariot, Sinking Cave, Divine Warning, Shapeshifter и Engage Breaker. И да, хора, това беше моя дек.
Нали, подобрен ми дек. Няма кой знае колко, нали, колко нови неща има в него. Да не добавя съм още няколко, още не фори бантом, някой друг си се получи монолът с те. Дори може да се каже, че може да бие All Dice Deck, нали. Вчера играх с един мой фен, с който имаше All Dice Deck и аз буквално го размазах. Нали. Аз буквално го размазах поради проста причина, че той не може да играе с такова десте. И не знам защо ще играе с такова десте. Ай, не знам. All Dice Deck е доста хубав дек, но просто някои хора не могат да играят с него. И това иска да кажа този клип. През вакансията обещавам да има повече клипове. Нали, сега не само един клип на ден. Обещавам да имам поне 2 клипа на ден. През вакансията естествено очаквайте повече дуели. Ще играя с фенове, ако някой иска да играе с мен, да пише долу в описанието, аз ще му намеря чрез скайпа. И това беше от мен. И до скоро.